Здравейте, професор Ардагил. Здравейте! Бихте ли се представили накратко на нашите пациенти? Аз съм професор доктор Айлин Ардагил и съм родена в България. Изселих сме в Турция в 1989 година, когато аз бях на 15 години. Завърших гимназия и медицинския факултет в Турция и се специализирах по очни болести. Сега съм специалист по витреоретинална хирургия и хирургия на катаракта. Разкажете ни малко повече за болница Dünya Göz. Какво я прави по-специална? Dünya Göz е болница специализирана само по очни болести. Има 29 филиала в Турция и също международни филиали. В тези болници работят около 300 очни лекари и се лечат всички заболявания, свързани с очите. Кои са най-честите операции, които извършвате? Аз най-често правя операции на катаракт и витреоретинална хирургия. Тази хирургия се прави на пациенти, които имат проблеми с ретината, например кръвоизливи, свързвани с диабет или травма или отлепване на ретината. Какво бихте казали на нашите пациенти, които обмислят операция на катаракта, но се притесняват? В последно време операцията за катаракт е вече много кратка операция. Продължава някъде около 10 минути, прави се упойка с капки и също даваме седативни лекарства. Пациентите въобще не чувстват никаква болка. Затваряме окото само за 4 часа. Не чувстват никакви болки през операцията и след операцията. Много ви благодаря. Моля. Запишете се за следващата консултация с професор Ардагил. Очакваме ви!